Демонстрация съставяне на нов документ, отчитане на труда по операции. Нов документ всеки ден се създава. Натискаме бутона нов документ. Показва се празна форма. Въвеждаме пореден номер, датата. Избираме си разчета, за който искаме да работим. Избираме звеното, което искаме да отчитаме приоритетно. След това е необходимо да заредим операциите от разчета, който бяхме избрали. Добавям всички операции. И в нашия отчет се заредиха операциите на разчет 1. След това за всяка една операция е необходимо да влезем и да попълним кой работник колко бройки е изработил за периода. И така нататък. Описват се една по една за всяка операция кой работник по колко бройки е изработил. Това е отчета по маршрутна карта, която предварително е зададена, и за всяка една операция предварително са били отбелязани работничките, които са работили с техните изработени бройки.